Ай, свърни още и път, ще ти счупа главата, бе. О, здравейте, маймунки! Здравейте и на вас, хора! Добре дошли в днешният клип на Предците. Преди да започнем, вече имаме 4 деца! Размножихме се доста стабилно. И освен това, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и Ardes. Преди да започнем епизода, ще се опитам да си направя още едно пето дете. Ела тук, мамин златен мъжки. Имам чувство, че маймуната му яде въшките, човек. Ма те това правят. Айде бе, брат, аз те викам деца да правим, ти не искаш. Брат, на тоя да не би да му е свършила. Аре, стига се, дърпа бе, бастун. Айде. Дете! Сега! Няма. Мале, кой пръдна квата с мъгла? Ужас. Искам деца! А, тази маймуна обаче е много, много стара, хора. Живота ѝ е почти на края. Което изобщо не е хубаво. То може би затова не можем да имаме малки. Като за начало ще сменим поколението, защото не можем да имаме повече деца. Имахме една наистина стара маймуна, която не можехме да използваме за нищо. И сега е време да се отървем от старите и да използваме четирите мънички, които ще пораснат, разбира се. Опаля. Ето ги вече като големи. 15 години по-късно, една жертва май имаме. Надявам се да е само една. Я да видим всъщност. Охо, да! Това е страхотно. В момента съм с женска, животът ти се е скъсил наистина доста. И директно започваме да правим деца, за да си подсигурим поколението. Обаче едно нещо ме притеснява. Това, че имаме само две женски май, или три. Твърде много мъжки са се родили. Добре, я да пробваме сега. Хайде! Дите! Искам те! Бибитя! Ето! Готово! Раждаме първото! Като топли кюфтета ще ги вади, обещавам ви. Я, като и нещо дето сещам. Ах, косми. Може ли да сисам? Чакай, как говориш, маймуно? Абе, виж какво, колко си дебела, бе, мамо. Хора, имаме говоряща маймуна. Не съм единствената, която говори. Я виж ме къв съм здрав. Я да тълко още малко. Опа, имаш хлебарчица. Я, какво намерих тук? Добре. Знаете ли какво? Тук що се роди това? Директно! За второ! Ще си имам братче. Айде! Готов си! Имаш си братче! Раждаме още едно. Аз ви казах, като топли кюфтета ще ги вадя. Братче, говори ми. Къде ле? Здравей. Какво правиш? Абе, аз се изми от кръвта пък после. Не питай какво правя. Мамо, да не ме игнорираш заради той малкото. Нема да му даваш да пие то мляко преди мен. Я не ми копай в дупката. Не ми подушвай кебапчетата, не, мой са си. Сега ще изявам въшките на майка ми. Няма да се ставя на тебе. Не, са моите въшки. А, не идвай към мене, махай се. Така, значи... жената Ош вече е приключила и тя повече не може да ражда. Което значи, че трябва да си намерим друга женска и да направим още деца. Да. Ние сме сиамски близнаци. Върни се и виж. Няма. Защо? Чакай малко, търся же... Ай, там има женска. Чакай, ти си прав! Ние сме сиамски близнаци! Ужас! Чакайте, всъщност този си има жена. Когато цъкнем да го анализираме, виждаме. Family related, няма да развалям семейството. Мисля, че това също е важно. Да си изберем мъжки, който няма семейство. Ние тук сме като ферма за деца, човек. Още братчета ли ще имам?
Е, сега ще дойде, две секунди скача. Едно, две. А, ето го. Мале. Добре, пич, давай, твой съм. Айде, 2 годишно с 20 годишно. Добре, готово, раждаме. Какво стана, бе? Както ви казах, преди се провалих с развитието, тъй като не знаех тези важни неща. И сега е доста по-лесничко. След това дете, директно се захващаме с още едно, така че да станат 4. Още братчета, с които да си играя. Точно така, готово. Раждаме го и приключваме с децата. Стига толкова! Искам още. Направи игрална площадка. Искам. А, маме, виж тук на кърлеш имаш. Айде да си играеш с братчетата. А така, виж какво става. Та хора, вие реално видяхте може би 5 минути до сега. Аз, както казах, 25 вече ги правя тези неща. И е време да се захванем с другите. Това тук е възрастен. Нека се прехвърлим към него, да видя колко животно остава. А, всъщност не е чак толкова дърт. Добре, взимаме мъжкия. И едно дете вземи. Да, точно така. И едно дете. Окей, тате, на къде отиваме? Сега ще видиш, чай да взема една пръчка. О, ще съблъцкаш и с нея. Да. Ще взема една женска, само че искам да взема стара женска. Ето тази. Е родила два пъти. Бабо, ела тука. Така, бабо. Аз с тази, бабо. Взимай това. Аз ще си взема още едно. Тате, може ли пръчка и за мен да ги бочи към гощите тигри? Не може за тебе. Аре бе, знаеш как ще го набуда? Не ме интересува как ще го набудеш. Стой си сега на гърба ми. Ще му извада окото. Мечти, синко, мечти. Е, много друса, ще стига скача, ще падна. Та жената идва ли? Добре, айде бабче. Абе, изчакай бабата, виж че куца дърта. Внимателно да не ме лапа някоя змия. Няма. Преди всичко, ще си взема файбър. И, о, тук има хайдинг спот. Да, ето тук ще го складирам. За да може, ако се случи нещо, по възможно най-бързия начин да се превържа. Защото знаете колко е опасна джунглата. Така, ето на това дърво трябва скоча. Не ги скачаш така, че умрем бе. Да прехвърлим това на другата ръка. Да вземем файбъра и да слезем надолу. Ш, ала! Та ми блокира пътя, ей, жено! Мале! Махай се! Откъде скочи? Ето тук ще го оставя това нещо. Я да видя, вижда ли се? Моля да си го взема пак. Да, ето го. Това мъничкото. Добре, супер. Там има нещо интересно, натам също. Добре, ами нека фокусираме това и да тръгнем към него. Като трябва да бъдем внимателни за змии. На къде отиваме? Ами да отключим нови хоризонти. Ама защо са с мен? Аз не трябва ли да бъде защитаван в семейната хрупа? Тебе никой не те иска! Ще те принесем като жертвоприношение. Спокойно, синко. Ама аз обещах на братчетата, като се приберем да играем. Е, ще играят с кокалите ти. Спокойно. Ама къде ще, как ще вземеш целият ми скелет? Ей, така да е смисъл. Ще трябва да, то змия ли ще ме изяде? Не знам аз какво ще изяде. Все нещо ще ти изяде. Опа, още едно място за криене. Между другото аз съм изморен в момента, трябва да си намеря нещо за ядене. О, тате, може ли малко боровинки за мен? А това па са листеница. Някакви листя са, да. О, имунизират много стабилно. Супер. Против щупване и измръзване. Нека продължим с миризмите. То наоколо няма нищо обаче. Това какво е? А! Чакай, това може би е женската или не знам. Ето насамяме още храна. Веднъж когато бях дошъл тук, някой от вас беше забелязал алигатор. Аз така и не го бях видял. Така че трябва да бъдем внимателни. Има алигатор или? Да. Ох, искам много да накараме алигатори змия да се бият. Ох, чакай, че нещо ме сърби в ушето. Айде, тате, скачай. Ярвам в теб. Търся звуци, но няма звуци. Окей. Така... Дига яде бе, дай на мен. Няма. Не ти трябва ядене на теб. Не дай да говориш така, че като се пусне ще умра.
Няма да имаш деца после. Така, продължаваме с миризмите. Тук имаме кокошчета. Тези неща си ги знаем, но все пак е важно да ги оттренирам. О, гъби надуших. Лошо. Има ядене на земята. О! Това е нещо ново. Трябва да сляза и да го видя. Добре. Нека го направим. Като трябва да бъда внимателен да не изскочи нещо. Я да видим. А! Това е охлюв. Си не искаш ли охлюв? Може ли? Еми... Добре, смучвам черупката като французи. Първо аз ще го опитам, пък тогава ти. Виж го какъв е слузъс и плосък. Не ли пужик, дето се е набрал в... Айде, ам. Как го ядеш, абе, дай малко, бе. Това нещо ме имунизира против змийска отрова. Охлюв. Да. Там горе имаме нещо. Между другото, хора, вече метеорът падна. Опа! Развихме още интелект, което е супер. Добре, ние почти стигнахме до мястото. Не искам да пропускам абсолютно нищо. Всичко трябва да бъде проверено. За да вдигаме интелекта максимално много и бързо. Ето тук сега змия видях! Тате, там има змия, внимавай. Ей, сега ще хвърля към нея, ако не слушаш. Не бе, чата, че ма лапа целя. О, намерих два оклюва. Змията хубаво я подуших, но... Не мога да я видя. То може и да е само кожа на змията, тате. Не знам. Я да отидем да проверим, може да си направиш пълт от нея. Какво да си направя? Пълто от нея. Така, ето, с звуците също я чуваме. Не мога да проверя обаче каква е точно змията. Каквато и да бъде, можем да я прогоним, но не искам да ме гризва. Така, как ще гризне, бе, тате? Ти си на 20 км на дърветата. Стой сега. Ето тук ще минем, сине. Я да видим. Ето я змията. Все още не мога да видя каква е. А, зелена мамба. Тия са безобидни почти. Естествено, не искам да я доближавам. Винаги избягвам такива сблъсъци. Ма тате, мамите са много добри змийчи. Хайде да ги погалим малко. Включихме тези неща. Още един хайдинг спот. Така, сега. Ще се качим на ето това голямото дърво. И ще отключим този... Тате, страх ме. Стой да се върне малко назад. Твърде непознато е, страх ме да не изпадна в истерия и да изгубя и теб, сине. Е, тате, ти си гати да не ти каже какво. Опа, тук отключих нещо ново. Оха, страх ме. Тате, не бъди такъв страхливец от това и страх си, знам, вярвам в тебе. Вярваш мен, така ли? Не. А, не! Последно! Не знам, че ще умрем, ама давай. Баба ще ме спаси после. Колкото повече неща отключвам, толкова по-добре и не се страхуваме. Човек, виждаш ли нещо? Сине? Виждам вуци. Много вуци да те ръмжат. Чакай, ще пробваме с миризми. Непознати миризми. Ето натам има нещо. Добре, поуспокоих се. Имаме проблем обаче. Не е достатъчно успокоението. Трябва ни още малко. Така, давай, охлюв. Хора, разбрах, че ако искам да отключвам нови места, трябва преди това ето такива да отключвам, за да може маймуната да е спокойна и да знаем, че тези неща са ни познати, а не напълно непознати. Така, има ли още миризми? Ами... Мисля, че няма. А, ето насам. Хайде, хайде! Искам да се успокоя и да не ме е страх вече. Ах... За жалост това нещо обаче не се случва и ще трябва май да отключа повече неща. Да ти? Да. Каква е тази бяла сфера около нас? Ами... Ако се върна до нея ще се успокоя и няма да съм напрегнат. Нека минем отново към тези неща. Тук имаме камъни. Още камъни. За момента съм спокоен и не е толкова зле положението. Нека се върнем да се успокоим обаче напълно.
и лека по лека ще започнем с отключването. Ще се кача ето там първо. Сега. Внимателно. Тук има някаква опасност, която дебнеше. Чувам змия. Нека я прогоним. Не я виждам. Май във водата. Чакай, че... бързо интелект. Ето я змията. Скочи на дърво. Трябва да се успокоя. Нови неща да отключа. Добре, хайде. Давай, викай, маймуно, викай. Ето ли, защо аз не мога да викам също? Защото си малка маймуна. Човек! Това е само зелена мамба, защо не мога да я прогоня? Може би не си достатъчно близо тати. Не знам, чакай, ще сляза по-надолу. Отиди на дървото до мамбата. Не, страх ме да не ме атакува. Няма да те атакува, то мамба. Хайде бе, змия, махай се от тука. Добре, доста се изморих, аз предлагам да се откажа. И да премина на някъде другаде, не съм готов за тази битка. Пате, ти може да не си готов, ама аз съм роден готов. Добре. Ох, паднах. Така, тук съм по-спокоен. Трябва да хапна. Не съм пил никаква вода, което не е никак добре. Не ги гачи ли така, тия листа ще се задавиш. Спокойно, няма. Сега ще се върнем отново до базата си, за да видим какви нови умения сме отключили. И така. После няма да ни е толкова страх. Абе, тате, баба, къде? Ето я. Ето я, добре. Втори мисля, че остана и змията я погълна. Не, спокойно. Таралеш ли беше това? Ани, вон, дърво. Така, хора, когато знаем какво правим, играта е дори още по-интересна. Така че изобщо не съжалявам, че се провалих първия път. Научи ме на много неща. Ако някой от вас я пробва след като гледа мен, чум змия, махам се от тука. Така, както казвах, ако някой от вас я пробва след като гледа мен, и той ще има вече някаква представа какво трябва да прави и как горе-долу да играе. Опа! Тук има нещо. Нещо ухапа. Баба! Баба, ялетка бе! Малката мамба! Баба е ухапана! Не бе, бабо, не умирай бе, бабо бе! Що не я накара да погълне тялото? Ууа! Бъгна! Баба кючек. Да, бабин кючек. Стой са! Тук по принцип кръжи една голяма анаконда. Тук имаме неща, които трябва да отключим набързо. И отиваме да превържем бабата. Ето така, виждате как на пода съм си сложил файбъра. Отиваме директно към него. Айде, бабе! На файбърчето тате има нещо отгоре. Да, това е, че можем да спим там. Така, нека си доям той. Взимам файбъра. Бабе! Стой! Така. Бабе, не бегай така. Давам ти това. След което се прехвърлям към теб. Всъщност той е само отрова. Тази мамба реално не кара маймуната да кърви. Което значи, че файбърът е ненужен. И по-скоро някакви боровинки. Я да хапнем от тези. Мисля, че те бяха против змийска отрова. Ами не. Добре. Значи вода. Не съм научил все още всички предмети. Но имам някаква представа как трябва да действам, когато се случи нещо. Да, водата определено помага. Виждате живота на маймуната колко се е скъсил. Това червеното кръгче означава още колко и остава. А то не е много голямо. Я до колко живее, баба? Ми не знам. Така, я да видим сега тази дали ще ме следва. Да, точно така, значи можем да се върнем вече в базата си и да починем. Сиамските близнаци все още са тук. Приключваме експедицията, можем да починем и да си полегнем, разбира се. Да видим колко неща сме отключили. Охо! Доста. Супер. Form recognition. Добре, това ще го вдигна. Това е да разпознаваме форми. Да видим дали ще успеем обаче. Връзката е доста далечна. Да! Станаха нещата. Ще анализираме нещата по-бързо. Това е супер умение. Така, отключихме го и него. Нека вдигнем и тези тук по-близките връзки, които и преди ги имахме. Но след като еволюирахме, ги изгубихме. Знаете, можем да запазим само по 4 връзки.
И всеки път, разбира се, ще взимам детето си с мен. Защото то ми дава бонус точки. В момента ми дава да мина към следващото поколение и реално нищо не ми пречи да го направя, но аз искам да отключа още неща. Не прави следващото поколение, тата, искам баба да живее. Добре, добре, ще живее спокойно. Ами хора, ние тук ще приключваме. Надявам се това епизод, че да ви е харесало и да сте научили нещо ново от него. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай! И чао-чао и от мен!